Годината е 1992. Разпадът на социалистическия блок вече е факт. Гимнастиците на отмиращия Съветски съюз се състезават за последен път заедно. Белорусинът Виталий Шербо печели 6 златни медала в спортната гимнастика, 4 от тях само в един ден. Тези игри са и началото на стръмния олимпийски път на Йордан Йовчев. Той е на 19 години и е най-младият мъжкия отбор на България. Йордан все още няма амбиции за медали. Той просто трябва да играе добре и да подкрепи по-опитните си съотборници. Тогава аз все още не знаех къде точно се намирам и какво точно става около мен. Новакът Йовчев има втори по значимост принос за отбора на България, след лидера Калофер Христозов, който влиза в финала на халки. В Барселона знаех само, че трябва да дам най-доброто от себе си. Като цяло, мисля, че се справих с задачата си и се представих много добре. Само дето не ни остана време да отидем на една корида. Световното първенство в СБЕ е най-важният шампионат за годината. Освен това, то е и квалификация за Олимпийските игри през 1996 година. На японска земя китайците отмъкват и отборната, и индивидуалната титла. За България резултатите са добри. Йордан Йовчев и Красимир Дунев печелят първите си световни медали, бронзови, съответно на халки и висилка, пред екзалтираната публика. Българите се класират 10-ти и печелят виза за Атланта. Когато се трудиш съвестно, нещата сякаш започват да се случват от само себе си. Пробивът на Йовчев и Дунев сред световния елит идва на време. До Олимпийските игри в Атланта остава по-малко от година. Нашия спорт е труден, опасен и затова изисква постоянство през цялата година. Красимир Дунев и Йордан Йовчев посребряват медалите си на следващото световно първенство в Пуерто Рико. Към това добавят съответно злато и сребро от Европейския шампионат в Копенхаген. Така, стъпка по стъпка, започнахме да вярваме, че върховете не са недостижими за нас. Световните и европейски медалисти Йовчев и Дунев пристигат в Атланта изпълнени с очаквания. Те са в разцвета на силите си, съответно на 23 и 24 години. И двамата се класират за финалите на коронните си уреди. Българите заемат отличното 6-то място в отборното класиране. През цялото време в Атланта си мислех само за финала на халки. Знаех, че имам много голем шансове за медал. Но там Йовчев остава четвърти на болезнена разлика от 12 хилядни до среброто. Шампион на халки става италианецът Юрий Кеки, а сребърният медал е поделен на две между Силвестър Чолани, Унгария, и Дан Буринка, Румъния. Да биеш 12 хилядни е хубаво, но когато губиш с 12 хилядни, боли много. Можеше и аз да спечеля сребро, поне да сме тримата заедно на стълбишката, с Чолани и Буринка, но това за жалост не се случи.
След игрите в Атланта, Йордан Йовчев, Красимир Дунев и Иван Иванов остават в Съединените щати. 12-те години там преминават в бясно темпо. Йовчев учи английски език, работи като треньор, участва в шоу-програми и тренира сам, но рядко пропуска тренировка. Той продължава да се състезава за България. Дунев и Иванов преустановяват състезателната си дейност. Америка ме научи на простата истина, че трябва да си добър в това, което правиш и че трябва всичко да се справяш сам. Данчо намира успокоение в самата атмосфера на залата и работи неуморно за повишаване на стартовите оценки на съчетанията си. А когато ми се насъбереше много, излизах пред залата, затварях очи и си правих 15-минутни екскурзии до Пловдив. Междувременно Йовчев вече се очертал като лидер на българския отбор, който се готви за следващото световно първенство в Китай. Да, предлагали са ми да се състезавам за САЩ, но някак си не можех да кажа да. Не исках. Българите се нареждат на 12-то място и за пореден път печелят олимпийска виза. Йовчев играе много силно и оглавява класирането за индивидуалния многобой. На успоредка обаче допуска малка грешка и остава с бронзов медал. Никой друг българин преди него не е печелил медал в многобоя на световното първенство. Ами да, изплъзна ми се златото от ръцете, но аз не знаех, че и бронзът, който спечелих, е толкова важен за България. Открита е нова страница в българската гимнастика. Йовчев е първият българин сред голямата тройка на света. Аз не съм по статистиките, наистина не знаех. Само ме беше малко яд, че не си изиграх по споретката както трябва. Постижението на Йовчев изумява спортните специалисти по целия свят. Да, многобой е истинският показател за класата на един гимнастик. Много качества са необходими, затова и двойно повече работа. Игри, които ще се запомнят с мащабите, атмосферата и екзотиката на Австралия. Йовчев е на 27 години. Според общоприетите стандарти, той е в пределната възраст за висококласен гимнастик. Йовчев най-после си пробива път към олимпийската стълбица и се завръща с 2 бронзови медала на земя и прескок и 8-мо място в многобоя. Да, бях много щастлив, защото най-после ми признах. В Австралия винаги ми е вървяло. Шампион в многобоя и на висилка е близкият приятел на Йовчев, руснакът Алексей Немов. Специалистите смятат, че Йовчев е заслужавал и повече от това, което постигна в Сидни. Но и този път той казва: можех и по-добре. Там поне един от медалите можеше да бъде малко по-друг. Но така е за всички в големия спорт. Мнозина считат, че това са последните олимпийски игри в кариерата на Йовчев. Каква илюзия! Аз не съм планирал броя на своите участия, просто продължавах да играя, защото чувствах, че имам сили и знаех, че България има нужда от мен. Когато много искаш нещо, то се случва. Това е първата година, в която се играе по новия състезателен правилник. Специалистите твърдят, че той сякаш е създаден специално за Йовчев. Йовчев става световен шампион на 2 пъти в рамките на час и половина.
Само ден след като е спечелил и втория си бронзов медал в многобоя на световно първенство. Вече имах много натрупани умения и стратегията ми за приспособяване към новите правила явно беше добра. След Сидни, Йовчев подобрява класата си на всички уреди и работи изключително много за сила, преодолявайки по 10 тона тежести на ден. Аз се чувствах много добре подготвен за това първенство и знаех, че ако успея да запазя концентрацията си, може да стане нещо много хубаво. В Гент Йовчев побеждава и двамата олимпийски шампиони от Сидни – Игор Вихров и Силвестър Чолани. В Гент не спирах да се питам защо сега, защо чак сега, когато съм на 28 години, аз ли ги спечелих тези медали. Надявам се младото ни поколение да се реализира по-бързо от мен. Успехите на Йовчев продължават да се множат. В Патрас той става европейски шампион на хълки и вице-шампион в многобоя и на земя. Тази година му носи още златен и бронзов медал в финала на Световната купа в Щутгарт, сребърен и бронзов на Световното първенство в Дебрецен, 2 златни в Купа Америка. Да, това беше силна година, но когато вече си признат, започваш да се готвиш с удвоени сили, защото всички те следят, започват да те гледат под лупа. До края на кариерата си Йовчев набира богата колекция от 11 европейски отличия. Към тях с времето се добавят и 8 медала от финалите на световни купи. Аз всъщност не съм се вторачвал в това, на кое състезание са ми подценили, на кое са ме оценили. За мен най-важното винаги е било аз да съм доволен от себе си. За световната и европейската гимнастика името Йордан Йовчев се превръща в еталон. Когато обичаш това, което правиш, нещата не са чак толкова невъзможни. До Атина 2004 остава само година. Претендентите са повече от всякога. Ще защити ли титлите си Йовчев? Той пристига в Калифорния с самочувствието на двоен световен шампион. Състезанието по многобой е стигнало до 4-тия уред – успоредката. Данчо започва силно, но изведнъж в залата настъпва тишина. По време на многобоя, на изпълнението на едно от упражненията на успоредка, не ми се получи, паднах и се ударих лошо. Оказва се, че шампионът има сериозно разтегляне на мускулни влакна и той трябва да вземе сам решението дали да играе на финалите на земя и хълки. В Щатите има доста българи, където бяха дошли от всяка една точка. И аз да се контуза, просто в този момент не беше добре. С силни обезболяващи лекарства на следващия ден Йовчев играе и на двата уреда и затвърждава титлите си. В историята на световната гимнастика, освен него, единствено китаецът Ли Сьо Пенг е двукратен двоен световен шампион. Какво друго решение можех да взема? Щеше да е кощунство да разочаровам толкова много хора, надошли откъде ли не да ме гледат и да ме подкрепят. През 2003 година популярността на Йовчев нараства още повече и надхвърля границите на България и на спортната гимнастика. След случилото се в Анахайм, Международната федерация по гимнастика го обявява за спортист на годината. Той е признат и за спортист номер 1 на Балканите.
За втори път е и спортист на България. Разбира се, че всички тези награди ми носят удовлетворение и радост. Но най-голямата ми радост е в това да чувствам, че хората ме обичат. Повечето от тях осъзнават колко много може да направи спортът за изграждането на една личност. В негово лице хората виждат превъзходен пример и модел за подражание на младото поколение. Може да звучи странно, но аз помня по-ясно моментите от ежедневието си в залата. Аз, когато замериша на магнезий и видя приятелите си там, Йордан Йовчев, 28 歳, България! В пътя на Йовчев към голямата гимнастика странно се преплитат и ред любопитни начинания. Той е истинска звезда в няколко епизода на японската телевизионна поредица Ninja Warriors. Участва в VIP Dance заедно с Тереза Маринова. Гастролира в различни гимнастически шоу-спектакли по света. След като 2 пъти печели наградата Спортист на годината, през 2012 се появява на сцената като водещ на церемонията. Ами да, човек трябва да експериментира със себе си. Как иначе? Около всяко едно от тези начинания съм научил нещо ново и съм срещнал много интересни хора. そしてハーフタイムの15秒を過ぎると自動的にこのイエローのボードの間隔が広まって Жалко, че на финалната права не чух сигнала за старта и закъснях. Беше 5-6 часа сутринта и вече бях ужасно изморен. 早くも15秒過ぎて開いてきたこれはなすすべないこの開脚 Едно единствено нещо мразя при тези начинания – да ми слагат пудър. Рекордно участие на спортисти от 201 национални олимпийски комитета. Рекордна е и телевизионната аудитория от почти 4 милиарда зрители. Двукратният световен шампион на земя и хълки и олимпийски бронзов медалист от Сидни Йордан Йовчев пристига с надеждата, че най-после може да се докосне и до олимпийското злато. Той е на 31 години. На това равнище конкуренцията е жестока и единствено можеш да я пребориш, ако си с класа над другите. Той играе непосредствено след представителя на домакините и разликата в качеството на изпълненията е повече от очевидна. Въпреки това, съдиите му присъждат оценка по-ниска с 12 хилядни, точно както в Атланта преди 8 години. Сребро вместо злато. Олимпийският шампион от Атланта Юрий Кеки красноречиво показва пред телевизионните камери какво е мнението му. Показа на всички, че Йордан Йовчев е шампионът. Призна го кралят, който 1996 година печели олимпийска титла. България никога няма да забрави този жест. Какво повече може да направя в Атина? Не знам наистина. Не знам дали можех повече. Аз никога няма да забравя как ме посрещнаха хората на летището в София при завръщането ми от Атина. Тяхната подкрепа беше моя златен медал. Градът чудовище с 21 милиона жители, готов за гигантския олимпийски спектакъл. Година преди това Йовчев е повдигнал летвата за трудност на хълки до невероятните 7,3 точки. В квалификациите на своите 5 поред олимпийски игри
той отстъпва единствено на световния шампион Чен Ибинг, Китай. Не съм се готвил така упорито, както за Пекин. Тренирах като исках да докажа, че мога, но същевременно това не беше реванша от 2004. На финала обаче Йовчев допуска нелепа грешка, която обикновените зрители дори не забелязват. Но тя е достатъчна да го остави на 8-мо място в крайното класиране. Само по себе си влизането в олимпийски финал и 8-то място в крайното класиране е несбъдната мечта за мнозина. Но за Данчо тази развръзка остава дълбока следа. Никога не съм допускал тази грешка. Никога. И до днес не мога да се обясня как просто сбърках и защо всичко това се случи. Със сигурност играх на максимум, но явно понякога и най-добрите грешат. През лятото на 2008 година Йордан Йовчев и Красимир Дунев се завръщат с семействата си у дома в Пловдив. На 18 декември същата година, на общо събрание на Българската федерация по гимнастика, той е единодушно избран за председател на Българската федерация по гимнастика, а Дунев за нейн генерален секретар. България ме изградила като спортист и като човек. Беше моя ред да се отплатя. Напред се разстила нов път. Съживяване на гимнастическите центрове в страната, откриване на обновената тренировъчна зала на стадион Раковски. И всичко това успоредно с тренировките за още големи състезания. Ние успяхме да подновим основно тази зала в най-трудните времена на криза. Това, че бяха отделени средства за нас, означава много. Във всички случаи, аз вече знам много добре каква е разликата между това да си спортист и това да си ръководител. Трудна работа. Интересът към това първенство е огромен. След 3 години в същата зала ще бъдат проведени финалите на Олимпийските игри. Сред участниците има много нови таланти и броят на ветераните прогресивно намалява. Той е на 36 години. Това беше едно от най-добрите ми изпълнения и аз не мога да си обясня защо. Просто всичко някак се ми се получи. Една от най-шокиращите изненади на това първенство е, че олимпийският шампион от Пекин и двукратен световен шампион Чен Ибинг дори не влиза в финала на халки. Вторият китаец Ян Мингьонг е по-малко познат, но точно толкова силен, колкото именития си сънародник. Той печели титлата с 1/10 преднина пред Йовчев. Малко се притеснявах, защото на доста състезания преди това отскок не ми се получаваше. И явно в тази зала ми върви. Пак в нея се класирах за игрите в Лондон и после участвах в тях. За това първенство се очакваха рекорден брой участници, но точно когато те трябваше да пристигнат в Бирмингам, прахта на изригналия исландски вулкан парализира летищата в Европа и света. След много перипетии и тук медал за Йовчев.
последния момент потеглихме от София 5 човека, но стигнахме на време. Йовчев е с незатихнала травма в коляното, но кара почти през цялото време на 35-часово пътуване. Въпреки това, той не пропуска официалната тренировка веднага след пристигането им. Само ден след това той се класира за финала. Спортът ти учи да преодоляваш какви ли не препятствия, едно недоспиване ли. Победител в шампионата става италианецът Матео Моранди, следван от новата ударна сила на Франция Самир Аид Саид, а Йовчев печели 11-тия си медал от европейско първенство – бронз. Важното е, че на финала се пребрахме живи и здрави и то с медал. Юбилейните 30-ти Олимпийски игри. Йордан Йовчев става единствения гимнастик в света, участник в 6 олимпиади. На 39 години и въпреки болката и трудностите през цялата година. Краят на един невероятен път в големия спорт, напълно в унисон с мотото на игрите. Аз просто исках да изиграя добре едно цяло съчетание. Серия от операции и травми драстично нарушава нормалния ход в подготовката на Йовчев. Но там, където тялото отказва, идват опитът и духът. Точно те го извеждат до самия олимпийски финал. Дадох абсолютно всичко от себе си. Класирайки се за своя 8-ми олимпийски финал в Лондон, истинският шампион от Атина 2004, Йовчев, играе своето последно съчетание в кариерата си. Качеството на изпълнението му е истински подарък за всеки, който успява да го види. Олекна ми, знаейки, че това е края.